върши 2 на 2 тук в Чехия, елиминирайки състава от Пилзен. И така с историята на своя страна, стискаме палци, първия съдийски сигнал е даден. Словачко срещу Локомотив Пловдив. А след изиграването на първия матч, аванс за българския тим от 1 на 0 след победата в Пловдив. Топка към наказателното поле, отново на главата на Кръчун. Късността обаче остава, защото не стига до Пирко. Петър Жел. Мери в комбинацията от Данича. Центрирането е факт. Изчистване на Конър Руан. Още една топка в наказателното поле и играта продължава, за да се стигне до този удар. За статистиката първият точен, абсолютно рутинна намеса на Илко Пиргов. По заспайна, че отбраната на Локомотив Пловдив не бе готова за тази треньор в европейските клубни турнири. Това е за нещо интересно. Салинас в наказателното поле. Лукас Салинас. Топка, която буквално просто бе пратена в ръцете на вратаря Филип Нгуен. Това иначе стила. Това е подхода, на който изглежда ще се спрат. Тъй като явно неколкократно вече съм преименувал вратаря на Локомотив Пловдив Илко Пиргов с неговия брат Димитър Пиргов. Са качествени състезатели, но със сигурност днес Илко Пиргов е този, който ни вълнува доста повече. Даничек успява да центрира с усилия с глава. Далеч от вратата на Илко Пиргов. Основното второ полувреме да ви напомня, че отпадането на правилото с гол на чужд терен означава, че при такъв резултат този матч влиза в продължение. Ранен шанс през второто полувреме за Словачко. Перфектен обаче Илко Пиргов. Лукаш Садилек не успява да преодолее Илко Пиргов и за щастие стража на Локомотив е този, който предотвратява нарастването на резултата в полза на чешкия тим. Прецизен. Центрирането от топката е в футболист на Словачко и за щастие в ръцете в последствие на Илко Пиргов. Станислав Хофман с глава, може би от 3 метра спрямо гол-линията, за щастие не успява да преодолее Пиргов. Добро заставане на вратаря на Локомотив.
Но честно казано, тук в ситуация като тази, както искате го погледнете, в така после срещу шампиона на България, Лудогорец. Ай, сега гостуват на това трудно изпитание в Чехия. Димитър Илиев с глава. Намеса на Филип Нгоен. И така пред своите верни привърженици Локомотив Пловдив получава корнер, от който ще търси изравнение. Съдили за Петър Жел. Дублира на същото крило от Рейнберг. Пас на Петър Жела, намира Садилек, отличен контрол на Садилек. Е, за щастие, топката прелита над вратата на Юко Пиргов. А футболистите на Мартин Сведик вече с все по-голяма честота и все по-голяма лекота дори успяват да отключат защита на Локомотив Пловдив. В този момент само неточния удар и недостатъчно прецизния българският тим. Димитър Илиев, страхотен шанс за Локомотив Пловдив. Топката е за Бирсен Карагарен, но пък има флаг за засада. Успя да се справи Димитър Илиев с Михал Кадлец, но пък загуби баланс, след което много съобразително продължи към Карагарен. Просто нямаше други опции пред капитана на смърфовете, вече по този начин падаш към тревата. Е, засадата е факт. Витанов. Илиев. Хитър пас за Георги Минчев. Минчев вече в наказателното поле. Шанс за Локомотив. Минчев стреля. Гоен обаче се намесва. И в края съхранява аванса на Словачко и равенството в общия резултат. Е, Локомотив дочака. Може би не е редно да го наричаме златния си шанс добавеното време, но със сигурност най-добрата си възможност в рамките на днешните 90 минути от Чехия. Не можем през 2022 година. Топка за Георги Минчев. Минчев търси пролука, от която да стреля. Включва в комбинацията и Витанов. Топката остава за Минчев, а флага е вдигнат. Със самочувствие и страхотна прецизност Минчев праща топката във вратата. За втори път футболист на Локомотив преодолява Филип Нгоен и за втори път е спрян от флага на страничния съдия. И за втори път категорично правилно. Може би един финален шанс за Словачко. Топка в центъра на Захавлик. Холзер. Удар на Холзер в тялото на Кристиан Гомис. И така, дами и господа, след два мача, след изиграването дори и на 120 минути тук в Чехия, ДУСПИ ще определят кой да продължи към третия квалификационен кръг. Дани Чех се засилва и стреля. Юко Пиргов спасява. Е, не му трябваше много време на Юко Пиргов, за да покаже защо толкова справо го определяме като големия майстор сред вратарите при 11-метровите наказателни удари. В този момент изпраща Локомотив напред в резултата 1-0 при ДУСПИ-те за смърфовете. Е, едва ли някой очаквал точно капитана на железничарите да подведе и той не го прави и сега. Холзер или Пиргов? Холзер стреля, Дани! И Илко Пиргов отново спасява! Второ разочарование за Словачко. Втори път Илко Пиргов се оказва тази стена, която е абсолютно непреодолима. А следващия наред за смърфовете е Лукаш Салинас, който би могъл да изпрати Локомотив. Те са абсолютно безкомпромисни. Салинас стреля, този път обаче намеса на Филип Нгоен. Интригата остава, драмата се запазва, аванса на Локомотив обаче също при ДУСПИ-те на лице. 1-0 при ДУСПИ-те след две изпълнени и от двата отбора. С цел да бие ДУСПА. Кохот стреля, Юко Пиргов спасява и тази ДУСПА. Е, този човек днес просто е решил да не допуска гол от бялата точка.
А честно казано, Мартин Сведик призна, че неговият отбор е тренирал да успи. Това обаче не си личи. На Локомотив. Сега пък Конър Руан застава зад бялата точка. Изстрел на Конър Руан. Безпощадно. 2-0 за Локомотив. И в този момент, ако Илко Пиргов спаси следващата дуспа или пък Словачко пропусне, Локомотив потегля към третия квалификационен кръг. Локомотив потегля към Дания за среща с Копенхаген, но нека не избързваме, дами и господа. Още. Йоречка стреля. Този път той успява да преодолее Пиргов. Но така или иначе, при точно изпълнена дуспа в този момент, сега от Емил Янчев, Локомотив печели. Тежка отговорност на плещите на привлечения през лятото. Сигнал е даден. Янчев стреля над вратата. И така Емил Янчев праща топката над вратата, а в този момент Словачков все пак получава шанса да възстанови равенството с последната си дуспа и най-опитният футболист, капитана на тима Михал Кадлец, се нагърва с изпълнението. Кадлец застава. Кадлец се засилва и стреля Юко Пиргов за малко да отрази този удар, но топката е във вратата. Дами и господа, 2-2 след 5 изпълнени дуспи от Словачко, 4 изпълнени дуспи от Локомотив Пловдив и погледите в този момент се насочват изцяло към Бирсен Карагарен. Точно изпълнена дуспа от Карагарен, вкарана дуспа от Карагарен в този момент ще означава Локомотив. Карагарен стреля, Локомотив е в третия квалификационен кръг на Лигата на конференциите. Е, дами и господа, по възможно най-трудния, по възможно най-измъчения начин, но и тази година първото препятствие в Европа е издържано от Локомотив. Смърфовете ще играят с датския Гранд Копенхаген и в този момент смълчават привържениците тук на Охерске хранилище. След много драма, много емоции и категорично след един истински герой в лицето на Юко Пиргов. България ще има още един участник в следващата фаза на европейските клубни турнири. След класирането на Лудогорец, след продължаването с дуспи на ЦСКА и Локомотив Пловдив трябваше да премине през тази лотария, трябваше да мине през 11-метровите наказателни удари. Но най-важното е, Локомотив, макар и по трудния, макар и по най-измъчения и най-драматичен начин, е там. Локомотив Пловдив в този момент елиминира четвъртия в Чехия.